Добро утро и от мен. Утрото навън започва с разкъсана облачност. Температурите са положителни, но постепенно вятърът от северо-исток ще се усилва и с него ще прониква студен въздух. Около обяд започват валежи от дъжд, които с понижението на температурите бързо ще преминават в сняг. А днес максималните температури в страната ще са в интервал от 3-5 градуса в северните райони до 10-12 градуса в южните части от страната ни. В София през деня очакваме да бъде около 10 градуса. Постепенно валежите от дъжд тази нощ ще преминават в сняг и в утрешните часове на места в Северна България вече ще има и снежна покривка. Налягането днес ще е по-ниско от средното за месеца. В планинските райони утрото ще е без валежи, но постепенно ще завали дъжд, а по високите части и сняг. Вятърът в планините също ще се усилва. Разкъсана облачност ще има днес над британските острови. Постепенно тя ще се увеличава и ще има валежи от дъжд. Валежи от дъжд се очакват и в западните части на континента, а на централноевропейските страни предимно от сняг. Над Пиренейският полуостров разкъсана облачност. При нас на Балканите обаче тя ще е значителна и постепенно започналите валежи от дъжд ще преминават в сняг. В следващите няколко дни в страната ни предстои чувствително захлаждане, тъй като дневните стойности вече ще бъдат отрицателни. В утрешния ден очакваме валежи от дъжд в северните райони с нова снежна покривка. Четвъртък вече отслабване на вятъра, спиране на валежите, но като цяло до края на седмицата вече ще бъде студено и облачно. Това е за сега от мен, а вие останете с нас.